Здравейте! Вие сте с Сигнално Русо и днес ще разберем истината за текста на идола на всички ученички, човекът в втори нос, Криско Бийтс. Според медиите той е голям купунджия, заобиколен от красиви жени, партита и различни наркотични вещества. Екипът на Сигнално Русо успя да вникне дълбоко в текста на нашумелия летен хит на изпълнителя "Видимо доволни" и разбра тежката истина за вътрешния свят на Криско, тайният му живот и отношенията му с Мария Илиева. И защо толкова обича да Но за това какво Криско искал да каже с многобройната си ще говорим след малко. Хаотично изброените думи в началото ни показват колко объркан всъщност е героя на Криско. Минимум, максимум, самият той не може да разбере какво иска да каже. Авторът ни въвежда в един уникален стил на писането на стихове. Въобще не използва рими, но въпреки това спазва ритмиката. Уникално! Може би нарочно, тя ма грези мощно. Аз купувам глупости за нея, ма изгодно. Карам го еляк и гледам всичко да е точно. Мога да я галя по-допара денонощно. В хип-хоп културата това е често средствен похват, най-добре използван от Snoop Dogg. Следващия куплет римата се сменя и тук Криско ни показва колко много му липсва майка му, като лично се обръща към нея. Не е натоварен със същия смисъл, с който великите български автори го ползват, и точно за това можем да наречем Криско Бийтс пионер. Но нека обърнем внимание на проблемите на лирическия герой. Явно той е поставен пред огромна дилема. Приятелката му е наркозависима, няма пари и явно страда от синдрома на Торет. Чрез оксиморона лъскава скъпата ратайка набляга на социалното положение на героинята. Бедна, лека жена! Явно финансовите проблеми са доста големи, тъй като и се налага да ходи смазно и накъпано тяло, но въпреки това продължава да търси сексуалното внимание на лирическия герой, чието критерии са доста занижени. Сексуалните намеци в текста може и сами да ги откриете. Припева продължава да разкрива проблемите на героинята. Отива някъде, където няма, тя е объркана в депресия, има проблеми с властите, логично имайки предвид, че е бедна наркоманка, нимфоманка в депресия. Мястото, на което отива Мара, не е конкретизирано, но от описанието може да направим изводи, че се е запътила към психиатрична клиника, пълна с много хора, видимо доволни. Към психологичния профил на героината може да добавим фобия от киноизкуството, неща роли, филми и мобилни телефони. Повторението на куплета засилва смисъла. Да. А гаджето й е пироман. Напомняме, че когато излезе песента, имаше много палежи в София. Следващият куплет към Слънчака, без коментар. От споменаването на качака може да направим простия извод, че нямат пари за цигари и свиват качаци от огарки или намират контрабандна арда, тъй като тези цигари не се произвеждат от доста години, което значи, че персонажът има връзки с Булгар табак. Нека обърнем внимание на момичето, което си търси бельото в багажника, след това извън колата. Тук вече може да наблегнем на частта как се движиш, как се вараш, как се мяташ и как се смята. Това е основното послание на цялата песен. Изключително важен е звуковият ефект между стиховете, който липса при повтарянето на как се движиш. Тази липса показва, че Криско е свързан с масоните. Масони, брато! Палителят е социопат, геронтофоб и вижда себе си като жокера. И ние сме на път да събориме градът. И двамата имат проблем с краткотрайната памет и слуха два пъти. Представяш ли си пелтек и то срещу теб да не помни какво му казваш? Ега ти тежкия живот! Нека да погледнем градесите на Криско през годините. Малцина знаят, че Криско има дует с Пенс, след това има дует с Килата в стил Джастин Тимбърлейк и нека не пропускаме големите му хитове, щото е Маймуна, Бял към бяло и тя е куче от женски род. В тези песни Криско все още не е опетнен и текстовете му имат история. Колко банално. Накрая на предаването искаме да благодарим на Криско Бийтс, който успя да зададе истинските екзистенциални въпроси, а именно как се мята, как се движи, как се бара и колко се раздава. И така, дами и господа, оставяме ви видимо доволни, очаквайте следващия ни епизод, в който ще ви откраднем сърцата, както много български изпълнители направиха с чуждите песни.